лудница навсякъде покрай мен, багажи, чанти, дрехи, пранета, сушилници. Много е напрегнато, много тъпо. И Каспар, че супер много ми липсва вече. Това е ужасен, има някаква тапа и стоим общо взето на едно място. Но вече сме в Лутан. Както може да видите по топките по пътя. Благодаря на всички, които се абонират. Наистина ви ценя много. Здравейте и от четвъртък! Лудница навсякъде покрай мен, багажи, чанти, дрехи, пранета, сушилници. След няколко часа трябва да си хващаме самолета, а имам чувство, че още сме до никъде, наистина до никъде. Хем почнах от по-утрано да приготвям нещата, ама е такава лудница. Снощи си изправих косата, предполагам, виждате, ама сега трябва да я изправя пак, защото съм спала, се е по-мачкала, хич да не е. Вижте, каква е дълга. И така, още взето, това правим днес. Оправяме багажите, чух се сфери сутринта, към един ще мине и тя. Какво, мам? Искаш да играем на доктори? Хайде, идваме сега. Миличка да ме с всички тия болници и ходенки по доктори, постоянно иска на доктори да играем и постоянно ми прави прегледи. Така, чакам Венко да се прибере днеска точно. Толкова много ми се спи, още много късно си легнах. Вчера си изпих последното мляко и си казвах да не забравя да кажа на Венко, като ходи до магазина, да ми вземе едно от тези малките млекца, да имам за... Добре, мам. Бъди внимателна обаче. Ще да играе с бебето на доктора, трябва да отивам оттатък, че много не им имам доверие. Нямам им доверие, като си играят сами. И така, и забравих да му кажа да ми купи мляко и ставам днеска и нямам мляко да си направя кафе. Аз просто така кафе не мога да пия и сега го чакам да се дойде по някое време да ме спаси. Здравейте, и няколко часа по-късно. Мислех си, че сме подготвили всичко на време, че днеска само ще си снимам влога, че няма да има никакво напрежение. То какво стана? Голямо моткане, голямо туткане. До сега и Фери чакахме, тя беше и тя в трафик и с много натоварен график днеска. Та е някаква абсолютна лудница, сега всичкото отгоре, кошчето за Стефани го няма, за колата, което е. Сега Венко се върна догоре да го вземе пак. И ние чакаме, тук не съм яла нищо, чакаме да минаваме през Макдоналдс, сега едва ли ще имаме време за това. Николче и тя е гладна, въобще е някаква лудница, но поне съм с хубав маникюр. Много ме мързеше да си правя ногти, педикюра съм си направила, там са ми червени. Обаче Лили за оня ден ми века, Лело, ти сега трябва да си направиш ногтите, викам, кай ногти ще правя, и после си мисля, викам, трябва да си ги направя, и Лили, тя що ми каза, няма как да пропусна. И бях си намислила едни черешки, обаче много ми простееха, като почнах да ги правя и реших да ги сменя и така по-изчистено и само на тези двата пръста има някакъв акцент. И това е. Много е напрегнато, много тъпо. И Каспар, че супер много ми липсва вече. Това, което ме успокоява, че този път Фери ще го гледа, няма да е някой непознат. Тя има котета, също обича животни, така че мога да имам доверие. И сега като тръгнем пак ще се включа да ви кажа докъде сме стигнали и какво се случва. Надявам се, че ще успеем да пристигнем на време. Вече сме в колата, трафика е ужасен, има някаква тапа и стоим общо взето на едно място. Дава ни го час 40 минути, докато стигнем до паркинга, да си оставим колата. А оттам трябва да си хванем и автобус, да отидем до летището. Гейта затваря в 8:15. Ние май с седем сме на летището в най-добрия случай. Да видим.
малко по-късно вече сме в Лутън. Както може да видите по топките по пътя. Но 2-3 минути спираме, за да оставим колата на паркинга. Качваме се в автобусчето и отиваме към летището. Дано най-после да можем да хапнем нещо, защото ще припадна. Наистина свят ми се вие чак. Имах планове, понеже преди, или въобще като ходим някъде на по-дълъг път, винаги се вземе нещо за хапане в колата, някаква готина напитка. Ще да кажа децата, ние с нея до сега не сме пътували на дълъг път, но преди само с Николче сяда отзад, тя си слуша музика или си гледа нещо, си прави неща или си спи през повечето време. Ние си слушаме музика, супер забавно и днеска си го представях по този начин, нали да съм седна отпред, децата отзад и така. Обаче първо да започнем оттам. Нямаше как да седна отпред, защото ако ничето е тука, то значи, че тя ще е с гръб към нас и аз отпред няма как още да я виждам. По магистралата няма как да спрем, за да сляза, да дойда тука. И много не беше добра идеята, затова решихме тя да е отпред при Венко, за да може поне той да има достъп бързо до нея веднага и аз тук да я виждам през цялото време, но тя до сега спа така или иначе. През цялото време стоях отзад. Много мразя, като се возя някъде, като пътувам някъде да се возя отзад, много ми е скучно. После децата заспаха и музика не си пуснахме и аз стоя такава и гладна и ми е скучно и си мисля, викам, няма как това пътуване да е по-скучно. И Венко. Между другото, Мила, аз ще пусна новините, че то и колко ще се станало, тук не знам колко ще ги да. Имаш ли нещо против? Какво да имам нещо против пенсионерска работа? Новини ще ми пускат, тръгнали сме на почивка на плаж, отиваме и пусне някаква музичка, цупца, да създаде настроение. Новини ще гледаме. Вече сме на паркинга и чакаме Венко да дойде. Отиде да предава ключовете за колата. На автобусчето дойде и другите хора почнаха да се качват, ама ние може и да се наложи да изчакаме следващото. Защото него още го няма. Вика ни. Стигнахме на летището, сме вече. Дано да ме чувате, надявам се, че съм се свързала микрофона. Ние хапваме набързо, 8 без 20. В 8 трябва да излезе на кой гейт сме, на таблата. И да се придвижваме към самолета. Седнахме на Burger King, хапваме малко картофки. На мен най-после ми дойде душа на сърце, най-после се чувствам добре, нахраних и малката. Ники е щастлива, като имам пържени картофки естествено. Успяхме да стигнем на време, минахме до сега проверки, каквото имаше. Надявам се, сега няма да се издъним накрая, да се изтървем полета преди да се качим на самия самолет. Ще ви снимам пак после. Пред вас, която съдържа вашите характеристики да бъде по-стисна. Най-после сме в самолета и се уредихме да седнем абсолютно всички заедно на едно място. Аз малко нахалничка, ама какво направя? Някаква лудница. Качихме се отпред, без да си погледнем билета. Супер глупава постъпка и се оказа, че сме най-отзад. Целият самолет с дете на ръце, с Венелин с 4 сака, Николчо от край нас, багажи, лудница. Отидахме до края и те ни заели нашите места. И няма къде да седнем. Изпратиха ме по-напред, имал някакъв свободен ред с 2 места за мен, ние и Николче. И гледам един младеж, англичанин, и най-учтиво го помолих, ако иска да се разменят с Венелин. Той така ми погледна по рамета, ама защо, какво? И викам ми, както искаш, ама аз съм с 2 малки деца. Ако искаш, давам ти опция да седнеш отзад спокойно или да стоиш до мен. Те няма да плачат, убедена съм. Но той не знае тази подробност. И така, в самолета сме вече 8:52 вечерта е английско време. Yes, I know. Thank you. И сега ни дадаха колан за бебинче, да я вържа за моя колан и излитаме след малко.
Ама аз съм един пишман инфлуенсър. Сигурно ви снимах 10 минути материал. Истории, разказвах, какво ли не беше. И понеже си бях сложила слушалките и не знам какво съм направила, и съм се разкачила микрофона. Вече не е бил свързан към телефона. И той добре, че Венко видя. Аз така се чухкам, защо ме записва, какво става. Да ми викам, и той не свети зелено. Не знам какво направих. Много е тъпо така, като се разказвало нещо и после да трябва да го разказваш наново. То цялата ми емоция сега вече и всичко се убива. Но ви разказвах. Че съм много впечатлена и много доволна от всички хора, които срещнахме на летището. Толкова любезни, толкова много отзивчиви, толкова ни помагаха. В смисъл ние не приемахме, не се налагало, защото се справяхме с Венко, но който ни видеше откъдето да минем, всеки ни предлагаше помощ без значение, мъже, жени, на каква възраст, българи, чужденци, всички много любезни, много мили. Много добро впечатление ми направя. Аз също винаги помагам, когато мога, особено откакто съм майка, знам какво е да си сама с децата навънка и да речем някъде да трябва да носиш количка или нещо, да няма кой да ти помогне. Винаги съм помагала, още преди да родя децата, като съм видела така женички в стълби с количките, винаги съм се притишала на помощ. Но съм много доволна, наистина. Радвам се, че има такива добри хора и то толкова много. И ви разказвах и една смешна история. И то смешна накрая беше смешна, иначе допреди това въобще не беше смешно, докато сте мъкнахме всичкия този багаж. Случи се така, че като обявиха на кой гейт сме, тръгнахме веднага след тълпата като овце, но той нямаше и на къде. Оглеждахме се през цялото време да видим дали няма някой асансьор, но нямаше и се наложи да слизаме по стълби. Ама много стълби, 3-4 етажа, сигурно сме слизали надолу. Като имате предвид, че ние сме с количката на ние вътре в количката, аз съм с една раница на гърба и държа Николче за ръчичка, а Венко бута другата количка, която е натварена с другите, с столчето за кола на Ния и с още два сака и с неговия сак на гърба и отделно някакви турбички там сме си купували за хапване разни неща, отделта, играчки, Пепа Пик и какви не още неща. И по този начин слизаме надолу по стълбите, като Венко трябваше да минава напред. Той слиза напред с количката с багажите. Смъква е на следващото ниво, след което се качва обратно горе при нас. Хваща количката от една страна, с една ръка държа количката, с другата ръка държа Николче, слизаме бавно по стълбичките. Никой нито мрънка, нито нещо е като какво да направим, смисъл няма как да прелетим. Никой не се е бутал отгоре, не всеки ни правеше път. И вече като слязахме най-долу. Тя нищо по едно време много се изнерви, защото тя много мрази да стои в количката си. По принцип там спи често, но когато се събуди, много мрази да стои там, особено когато разбере, че сме някъде навън, има хора, нещо се случва край нея, тя да стои там и да не може да вижда, много се дразни и почва да мрънка. Обаче ние докато го извършваме цялото това упражнение, аз не мога нищо да направя, няма как да я изкарам и нея и да я държа на ръце и да мъкнем багажа. Съответно, пея, шушкам, друскам количка, то става лудница, но пак никой нищо не ни казва. И слизаме вече на най-долното ниво, където вече е равно. И аз се изваждам от количката и я взимам и зад мен тълпа от хора. Всички, можете да се смеете, да се радват за ничето, че бурката вече няма да плаче. Бяха група англичани, супер развеселени, естествено. Хората идват на почивка, на моренце, весело име, с британския си акцент, много готини. И почнаха да се смеят и викам спокойно, не се тревожете, тя няма да плаче в самолета. И те такива, тревожим се. Викам, ама имате право, не се знае, с две малки деца, никога не може да сте сигурни какво ще стане. Викам, така че се молете да сте далече от нас, защото и те се смеят. И сега качваме се в самолета, с всички тия багажи през хората, с децата. И пак всички гледат ни, се усмихваха на ничето, много и се радваха, колко малки крачета имало, пак имало обувки, пак това, пак това. И
по средата на самолета, виждам въпросните англичани, пак и те ви разпознават и само такива, о, не, ще отивам към тях и викам, може и за вас да те смеят. И да. Иначе децата са супер, аз така и очаквах, не съм очаквала нищо друго, Никола, че супер много се забавлява. Направила си една суфричка, тук си е сложила картофки, сокче, разглежда списанията, сега ми рових чантата и ми е изварила едни обици. Трябва да я погледна какво е ровила, да не е изварила повече. Те не, че са някакви скъпоценни ден, но все пак ще да ги губим. Те така да Стефан не си хапна и се заспа и сега си я гушкам тук и се спинка през цялото време тиха кротка. Зад нас хората, които са и те са семейство с две дечица, голямото има малко по-голямо от Николче, малко по-голямо от Стефан. И тяхното детенце мъничко много плачкаше в началото, горкото направо така го съжалявах, щеше, че го е страх от самолета. И как така се чуе, че малкото плаче, почваше и тя да плаче. Тези неща от чантата ми ги вади. И много ми стана тъжно и майка му много я съжалява, защото тя става женичка да кърми, един друг ако разхожда се, то миличко не се успокоява, ама вече май заспаха и двечките да се почиват и те. И така, летим си вече е 10:36. Имаме още малко. Към 12 часа английско време мисля, че трябва да кацаме, така че още по-малко от час и половина. Ето ни най-после и на българска земя, пристигнахме, тъкно взехме количките, багажа натоварен, отиваме при роднините. Здравейте, приятели! Вече сме си в къщи в Аксаково. Вижте кой е тук. Лилконч на Лиля Момченце. Как се стържа? Какво ще правим? Ще ходим на джамбо. Уау! Много обичам. Дърта магърца, така ми е хубаво да ходим на джамбо и се оправдавам. То за децата, да заведем децата, да си изберат нещо, пък аз най-голямата мераклийка. След деца, като отидем на плаж, ако знаеш какво се случва. Миналото лято си спомням, че не се беше спукал един от дюшеците, бяхме останали само с един. Се карахме във водата, кой да го вземе. Или май два и никоя не искаше едното и двете искахме сладоледа ли? Спомням се, че имаше голяма драма. Ние едното го спукахме, защото бяхме в една река и почнахме с едно... Че тази история всяка година я разказваш. Тъй ли? Да, и в миналата година в Волга с змиите и там има тази история. Много те впечатлила. С един прът бях... Ама това беше преди. Една година. Да, едната миналата беше като ходим, миналата година сме ходили там. В смисъл, ходихме, снимахме змиите. Повече там не сме ходили на плаж. Да. По-предното лято май беше. По-предното, защото тогава влизахме в реката. Миналото лято ходихме, то се беше изместило вече. И имаше змии в реката. Да, беше мръсно, имаше змии. И ние зато отидохме на Кабак. На Кабаком. Та така. Светлината ни е... Ами защо не се обърнем с лице към светлината? В момента часът е 4:17. Ние се наядохме като... Българско време, между другото. Още тортичка не съм си хапнала. Никито се забавлявате. Те са пуснали уния зелените светлини. Трябва да отидем там. Миналата година, като снимах, помниш колко последователи имах? Бяха май 17 или 20. Нещо такова. Ти бяха май към 30-на. Бяха 40. Беше? Ама то беше Да. в първия, в стария акаунт. И аз нали си направих после чисто нов и почнах от нулата. Ама си спомням, че бяха 30-40 или колко, защото миналата година, като снимахме и си викахме за нашите 40 човека, които ни гледат. Сега колко са? 191. Благодаря на всички, които се абонират. Наистина ви ценя много. Така, нашата полятна почивка започва. Тепърва купона започва. Stay tuned. Ще снимаме. Отиваме към барбекюто, че ни викат нещо интересно се случва.
Я да видим сега дали сме си включили микрофоните, защото самолета сигурно 20 минути ланках. Нещо бях направила и се свързах по някакъв начин слушалките с микрофоните и нищо не стана, не знам какво съм направила. Сега говорим по-тихо, защото ние тук сме... Ние сега се усетихме, че сме се развикали тук и сме навънка на двора. Аз дет съм превъзбудена от пътване и всичко въобще не ми се спи, въобще не се усещам, че тук е 4:20. Ама да свикват съседите. Прибрали сме се, така ще е. 20 дена. Ще натърпят. Ще натърпят. Ихо, после тихо. Вау, вижте! Парти тайм! Брат ми прави дискотека в 4 часа сутринта. При Васко! Че що се криеш там отзад? Ела, влез в кадър. Какво? А това са... Това е много яко. Тя. Ни да вземем ни тон колонката.